Живеем във време на крайности. Пилеем здраве и нерви или рубуваме на съвети за здравословен живот. Това ли е правият път към 100 свещички на тортата обаче? Дълголетието е цел за мнозина, а всъщност достигналите столетия съвсем не рубуват на тази химера. Разбрах това от дядо Стайко. Той е най-възрастният човек в сакарското село Хлябово, намиращо се на път към турската граница. Роден през октомври в далечната 1919 година. Създал 4 сина, от които има 8 внучета и 6 правнучета. Той не си поставя за цел да живее почти век, а да научи и да даде повече на внуците си. Работи на полето от малък, участвал е в строежа на няколко от къщите в селото. От години отглежда пчели и вади най-вкусния пчелен мед в околността. През по-голямата част от времето си се грижи за овцете. Нарича ги с малки имена и рядко яде месо. Засища глада си с мед, мляко, сирене, домат и комат хляб. Но не защото спазва диета, а защото това си изкарва и то му е достатъчно. Скътаните парички от пенсията си той дава на внуците да се почерпят, а неканените гости посреща на същата трапеза и задължително вади няколко вида мед за сравнение. Той е майски мед. Той е майски, а пък това мед е манов, се казва. А той е манов мед. Един е по-подилен, пък един е по-напред. Майски се казва, това е май. По-важното за дядо Стайко е да почерпи с музика. Странно как помни стотици народни мелодии. Влечението му към музиката смайва всички. Сам се научава да свири на кавал, гайда и гадулка. С лекота сплита кошници, че даже ги декорира. Не знае каква е тайната на дълголетието. Той смайва всички с фактът, че на 92 години все още може да прави челна стойка. Направи го и за камерата на преди обед.